до вътрешния министър Иван Демерджиев и до правосъдния Николай Найденов. Слушайте сега внимателно. Ако до 3 дена не вкарате закон в Народното събрание и министър Иван Демерджиев и министър Николай Найденов, министър на правосъдието, правосъдният министър Николай Найденов, не вкарате закон, който да се приеме в Народното събрание, минималната присъда за сводничество, се криминализира сводничеството, да бъде 10 години. Минималната присъда за сводничество да бъде 10 години. Така, както и минималната присъда за наркоразпространение да бъде 10 години. Това го иска народа. Защото на народа му омръзна някакви индийци, аз съм по-точен индийци, защото аз твърдя, че циганите са от Индия, да убиват и да се възползват от българския народ, от етническите българи. До кога министър Иван Демерджиев и министър Николай Найденов българския народ ще търпи цигански терор, безчинства, убийства, робство, защото българския народ е под циганско робство. Ако първи един циганин работи, вторият циганин задължително има българка простутка и е някъде или в Германия, или в Италия, или във Франция, или в Испания, или в Холандия, или в Белгия и насилва българското момиче да работи като простутка и да му дава парите си. А има цигани, които имат по 10, по 20, по 100 българки простутки, които работят за него, а той се отчита на неговата си циганска групировка. Те са много, знаете ги всичките, разни калашици, инкетаджи, имаше едни други, там ги забравих. Така, Николай Найденов, министър на правосъдния министър, искам до 3 дена, аз като председател на Български братя потомци Вълчан войвода политическа партия, която не е в парламента, искаме ви с Иван Демерджиев да внесете законопроект да се одобри. Имате мнозинство в парламента и да видим тогава с индианците как индийците са по-точен, как ще карат с 200 скъпи коли, как изкарани от български момичета простутки от нашата кръв, как ще продават наркотици, как ще мутреят, как ще се правят на бабите, как ще събират по 23 човека и как ще скачат на българите и ще ги заплашват с убийство, с репресии, с грабежи, с рекет и с всякакви там говна. Сега, ние имаме подкрепата български братя потомци Вълчан вода с след последното видео, над 2000 човека се свързаха с нас. Казвам с нас, защото аз съм само един тъп председател на тази организация. Има много хора, които работят за тази организация, са в тази организация. Тия хора са и в София, тия хора са и в чужбина. И тия хора откачиха и ми казаха и ми се обадиха и днеска говорих също. Има момчета, които искат да вдигат агитки сектор Г, сектор не знам какъв там, те, които са футболни фенове, момчета, здрави, истински, тренирани и да вред да се саморазправят. Ако Иван Демерджиев и Николай Найденов до 3 дена вие не вкарате този законопроект и да промените наказателния кодекс и не вкарате тези индийци по затворите, не образувате досъдебни производства и не ги разследвате за това как са забогатели уж строителни фирми, пак други чалъми, пак пенизи, пак измами, както и да им конфискувате всяко едно нещо, което не е доказано и за което не са работили, а те не са работили за абсолютно нищо, защото те се занимават само единство с сводничество, с измами,
сало измами, с наркоразпространение и се правят на мутри и притесняват, убиват българския етнос. Войната между Украйна и Русия не дава толкова жертви, колкото жертви са дали българското общество, българския етнос, заради циганските своеволия и циганските безчинства. Сега пак казвам, това не е процес и не са виновни само единствено циганите. Иван Демерджиев и Николай Найденов. Тия неща са започнали още от времето на Бойко Методиев Борисов, неговите управления, защото той плащаше циганите да гласуват за него, както и Делян Славчев Пеевски състои припиканото ДПС, където там са само единствено цигани, защитени от прокуратура, от съдии, от фалшиви адвокати и от подкупни началници на дирекции на полицията. Обръщам се също към Иван Демерджиев и Николай Найденов. Поглеждам там, защото с малко ще ви покажа колко са нагли мангасарите. Ще ви покажа няколко коментара. Искаме също да се сменят всички директори на дирекции и полиции по градове. Цяла България. Защото те по наши сведения вземат рушвети, вземат пари от цигански престъпници и прекриват циганска престъпност. Тия всички началници, директори на полиции в България се облагодетелстват от цигански сводници. И заради това циганите са безнаказани, дърпат момичета. Обяснил съм в други лайфове, в други видеа назад, може да влезете в канала да го разгледате, както и ги изнасят зад граница масово и ги склоняват към проституция, като заплашват родителите им, тях самите, с убийства, с репресии, с всякакви гадори. И на това нещо ви трябва правителството на Радев вземете отношение до 3 дни. В противен случай има хора, които ще стигнат до крайности. 2000 човека вече са готови да тръгнат за Германия. Да тръгнат по клубови, да има размирици, да има бой с немската полиция. Макар че в Германия това нещо е разрешено, ние си търсим нашите деца, нашите момичета и ние няма да позволим на някакви индийци да изкарват пари от българската кръв, да бъдат убийци на българския етнос. И вижте наглите мангасари, какво пишат. Правят хубави свирки българките. Ето го един мангасар, който писал: правят хубави свирки българките. Бай мангасар, той не е бой. На него не са му укривявали главата и той пише. Пише, обаче бай мангасар, скоро като се натушат ръцете и краката и ще спеш да пишеш. Така, ето. Защо са индийци? Нали, защо трябва да бъдат съдени в България? Трябва да бъдат в Индия. Така. Това не е само в Германия. Да, ето тук хората пишат. Това не е само в Германия. Това е в Италия, това е в Белгия, това е във Франция, това е в Холандия. Аз се записвам, къде да пише, идвам веднага. Ето има хора, които тръгват. Има хора, които тръгват. Аз се записвам, къде да запиша, тръгвам веднага. Има момчета, които тръгват. Има хора, които са много възмутени. И ако пак казвам, вие, министрите, Иван Демерджиев и Николай Найденов не вземете отношение, народа ще вземе отношение, обаче тогава и правителството няма да е също, защото след ние като се разправяме с циганици, ще дойдем да се разправяме с вас лично. Министерски съвет, Радев, Мрадев, всички на буклука. И аз ли съм?